Двете козлета. Две козлета се били отделили от стадото, залисани в търсене на хрупкава трева или храсти с вкусни листа. Едното попаднало на скалите, намиращи се до един буен и дълбок поток, който бил придошъл от проливните дъждове. Другото козле пък се оказало от другата страна на потока. Над мътната вода бил прехвърлен стволът на едно дърво, по който можело да се минава като по мост. Всяко от козлетата искало да премине на другия бряг. Двете тръгнали по дървото едновременно, но то било тясно и не можели да се разминат. Срещнали се козлетата по средата и спрели. Едното казало с надменен тон: „Върни се обратно, защото трябва аз да премина пръв.“ Другото казало ядосано: „Аз също трябва да мина, върни се ти.“ „Аз съм по-голямо и за това ти трябва да ми отстъпиш“, казало първото. „Това няма да значение и няма как да стане. Аз имам по-дълга брада от тебе.“ „Престани да бръщолевиш и се махай, защото ще те промуша с рогата си, щом знаеш толкова много.“ Ядосало се другото козле и се засилило да промуши с рога противника си. Двете се сблъскали, загубили равновесие и паднали в дълбоките мътни води, които бързо ги отвлекли надалеч. Каква е поуката от тази приказка? Гневът е лош съветник. Край.